Отговарям на въпрос каква е силата на мрежовия маркетинг. Ще отговоря с една история. Тъй като аз съм завършил в спортната академия в София, едната специалност ми е рехабилитатор, масажист, терапевт. Така че всички дами, които искат масажа, шегум се, разбира се. Но това е специалност, която съм завършил и имах масажно студио в София 2009-10 година, около година и нещо просъществува, след което го затворих. И аз хващах потока хора само, които минават през моето масажно студио на две улички в крайен квартал в София. И се зададах въпроса: Красимире, имаш ли масажно студио в Младост, Гео Милев, Красна Поляна, Сердика, Дружба? Имаш ли масажно студио в Кърджали, Пловдив, Стара Загора, Бургас, Варна, Русе, Плевен, Франция, Германия, Италия, Испания? Имаш ли? И отговорът беше: не, нямах. Тогава прочетох една книга на Робърт Кюсаки, "Бизнес школа" се казва, и там разбрах за силата на това да имаш мрежов бизнес. Защото замислете се, мобилните оператори какво са? Не са ли мрежа от клиенти? Редица заведения като Макдоналдс, Хепи, KFC и така нататък какво са? Не са ли мрежа от заведения? Редица бензиностанции какво са? Не са ли мрежа от бензиностанции? Защото когато си мрежа, ти си навсякъде. Ти не хващаш само потока хора, които минава физически пред твой обект. Ти си навсякъде и това е силата да имаш мрежов бизнес.